Вчера той поиска от магистратите да бъде уневинен. Прокуратурата му да съм включил без да искам. Ето сега ви демонстрирам как където го дават, че е скална маса. След малко ще видите. Ето. Да. Сега ще го намачкаме и става скал. Ето. Погледнете. И каквото искате, там да си направим. Ето. Сега ви трябва показвам. Това всичко се кара на магистралата. Ето. Вижте сега. Ето е. Същия материал. Да не изеби някой. Ето го. И там. Същия материал. Погледнете за какво става въпрос. Това са дромата, където го огребава тук. Това се кара на магистралата. Ето. Погледнете. И това, ако кажете, че е материал за магистрала, съжалявам много, ма не е. Вижте, не мога да... Вижте, леко се за ръцете. А пък какво да кажем? И его, то потъва. Ето, слагаме камък, натискаме го и той потъва. Ето, вижте, събираме го на едно място. Слагаме един камък отгоре
Натискаме го. Така ще потъне и магистралата. Гледате ли? Това е кариерата на Змеево. Показвам ви, хубаво, за да видите, да ми кажете, че не е верно. Чукачките, тук булдозера, той се е качил върху пръста в момента. Нагоре е кариерата с камъните, но тук специално камъни няма. Тук точно където ви показвам. Тук има малко камъни, но те са изсипани помежду другото. Тук е пръста. Така, днеска е 11 май, петък, 2011 година. Аз съм на работа, сутринта от 6 часа, предполагам до 6 вечерта, това прави 12 часа. Ми се плаща 8. Дори имам 26 работни дни, ще ми ги отрежат на 22-4, ще за Бог да прости. Спирам предаването. Стоп.